Здрасти, не напускай грива, моля ти се. Защо снимам изненада? Виж ли този YouTube канал е тук? Нарича се Слива Студио. А ти, ако знаеш кои са Слива Студио, добре дошъл в този YouTube канал, който се нарича Слива Студио 222. И това е новия канал на Слива Студио. Браво! Ако си го открил, ебала ти права. Наистина, браво, че си открил нови YouTube канал на Слива Студио, който се казва Слива Студио 222. Ето доказателство. За момента той няма снимка, няма видео, но всъщност това му е първото видео. Това е първото видео качено в него. Все още няма снимка. Аз за да си сигурен, че това е втория канал на Сливо Студио, а не някаква измама. Виж ли тук какво? Виж къде ми е мишката. youtube.com наклонна черта кльомба Слива Студио. Цъкаш. И се праща в Слива Студио. По-лесният начин, за който ти говорих във видеото за 50 абоната и Reload и тъпия паркур, е просто да отидеш на началната страница на Студио и да видиш тук, където пише youtube.com наклонна черта кльомба Слива 222 R2N. Цъкаш. Добре, ще да Слива Студио 222. Мисля, че го казах, мисля, че не го. Че за момента канала няма снимка, но на 10 абоната в този канал ще качим снимка. Все още не знаем какво ще качваме тук. Отивай сега до коментарите на Слива Студио на най-новия клип за 50 абоната и просто отиди, пиши, че си намерил новия канал и пиши как се казва новия канал, за да и другите не знаят, за да и другите се намират да стигнем 10 абоната. И също така препрати и адреса на самия YouTube канал. Мисля, че знаеш как се прави. Препрати и самия адрес, YouTube адрес, Google адрес. На самия канал няма да ти се сърдим, даже това го искам от сърце. Просто се надяваме наистина да си го открил. Ако ти наистина за първи път си на това видео, не знаеш дори кой са Слива Студио, не, може да не знаеш, нали? Това е нормално, защото имаме само 50 абонати. Първо абонирай се за Слива Студио 222, после цъкни тук на сините буквички и те ще те отведят към Слива Студио. И тук са ни нашите видеа. Между другото, нека да видим кое е най-популярното видео в Слива Студио. Таксито 258 показвания. Добре, а най-непопулярното? Най-новото. Добре. Актуални? Те така се минат. Така че ти Слива Студио, абонирай се. И абонирай се за Слива Студио 222. Пиши в коментарите, че си намерил Слива Студио 222. Намери YouTube адреса и просто превърти го и просто ти благодаря. Благодаря ти всичко, което правиш. Не знаеш така колко ни помага всъщност. Добре. Благодаря ти. Ще се видим скоро